Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не буши? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Здравейте, викнете, ръцете си вдигнете, всички кучки яки задниците завъртете, банкноти в носовете, наврете и в двете и най-накрая по цигара запалете. Отиваме към мястото, където никой там не души, растение се суши, всичкото ще се изпуши. За всички пички малки с близалки в устите, махнете сутиените да скиваме гърдите. От Свищов до Русе, после Шумен, чак до Варна с Момджи, моя брат тавата е квартална и лейбъла е тука и мразим всяка кука. Ако си срещу нас, значи си букука. GGG, BBS, чуй звука, N6, микстейп, всичко свършва абсолютно точно днес. От студиото в Русе до Унисаунд стигаме, с този акт-трак на крака всички ви дигаме. Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Другите кучки отива директно в рая, лошите направо в моята стая. Сега ти край на кафе, а после в нас. На сутринта ще ти кажа, върви си у вас. Не знам защо по дяволите бях с теб. Исках да съм с Мери Хери, плючашка пълна след. Точно така, исках да се умотая след някой друг кос и да почертая в големи филми, в големи драми. И като ни пусне палят, докато ни хване. И аз като другите по дългите пътища, много километри, всичко като в сънища. По принцип няма спънки, но се случва и да падна с моите хора срещу държавната ни гадна. Не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Ще правя това, което искам и което мога. Този бит ми действа по-силно, дори от дрога. Връзвам римите си по-добре и от морски възел. Трудно ще ти е да подредиш и този пъзел. Очите се насълзяват от зелени ъди. Изходът е труден, попаднал си в лабиринт. По какъв начин ще оцелеш, дори и аз не знам. Залогът е отново неочаквано голям. Какво да очаквам от държава пълна с критици, търсещи си славата до всички интернет страници. Писна ми да мълче, търпение да показвам. Удар под кръста, пак ти нанасил. А не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души? Това не е ли мястото, където всеки пуши, където всеки пуши и никой там не души?